Ето сега изблъсъка на шампионите. Категория до 52 кг. Многократни европейски първенец при мъжете. Участник на европейски и световни първенства. Съвсем скоро Даниел Асенов. Срещу пък съвсем пресния, бих казал, само преди седмица. Европейски шампион за младежи и регионал Сабри от Арда Кърджали. Така че със сигурност ни очаква много интересен сблъсък. Предпоследен от втори кръг Национална боксова лига ФБЕТ. Твоите очаквания? Моите очаквания, не знам, и двамата са доста опитни играчи. Ще бъде доста интересна среща. И двамата ни са за подценявани. Имаш ли предпочитания? Не, и двамата са доста добри боксори. Нека по-добре да спечеля. Нормално сега Даниел Асенов, толкова титли. Ето го и Оригинал Сабри, така едно от най-коментираните имена в последно време. Друг голям талант. Мача за Тайсона от Кокорево от Бояджик. И само като чуеш наградите, нали, световен, европейски, участник на световно, носител на Купа Странджата, предполагам и една от амбициите да спечелиш и ти Купа Странджата. Така, доста престижно. Да, наближава, мисля, че февруари. Да. Край на януари, доколкото разбрах, ще бъде. Живот си трябва да може да участвам и там. Както ти каза, да караме поред. Първо държавното, след това третия кръг лигата в Ямбол. И малко почивка за коледните празници. Да, малко. Интересно ме, дали си позволяваш така да си поотпуснеш леко? Не, даже и на коледните празници и на нова година няма почивка. Интересно ме, какво ти се пада от новогодишната баница? Дали купа, титла, медал? Има ли такива късмети? Или? Бе, да се надяваме купа да се пани пък. Сега обаче нека да се насочим наистина към този, да се надяваме, интересен и оспорван сблъсък. Червения гъл Даниел Асенов няма нужда от представяне. Срещу него младежкия европейски първенец Ергюнал Сабри. Рефер на ринга е Павел Павлов. Мисля, че до някаква степен ще окаже се против Ергюнал Сабри, но и той, предполагаме, респектиран все пак от това, което е Даниел Асенов. Безспорно най-добрият ни боксер, така би казал, последните години при аматьорите. С най-много успехи. Със сигурност заслужаваше и да стигне до финала на световното, но казахме вече. Както някои от колегите написаха, реферската, съдийската мафия в АИБА не позволява. Какво ти прави пишене тези първи така, минути на двобоя? Доста обиграни и двамата. Но въпреки малко се опитам. Виждам, че Тайсона, да, просто все още проучва съперника. Да, мисля, че не са срещали до този момент. Въпреки че Ергюнал Сабри участва и в Кърджали, първото издание на TFC, където също спечели много добро също европейско за младежи в София преди около две седмици. Има възможност да коментирам и да наблюдавам всички срещи. Много съжалявам за най-доброто ни, така, добрата ни дявойка. Мелек, ако не се лъжа, беше. Даже иска да разпитам и Пламена Димова какви впечатления има за нея, но много добре се мори момичето. Загуби на финал от една италянка. Така че можем да кажем, че идва достойна смяна отдолу, защото на европейското за младежи девойки взехме, пак по спомен, ще кажа, 8 медала, 2 златни, 2 сребърни и 4 бронзови. Мисля, че въпреки, че сме домакини на първенството, си е добро постижение. Но Италия ми направи впечатление, преусловно преди войките,
3 или 4 финалистки, което си е за постижение. При младежите едва ли ще очуря, като кажа, че от почти всички бяха финалисти от Русия, изключили 6 или 7. Продължава да доминират здраво. Това ме очуди доста. Украинци също така добре се, стабилно, традиционно. И турци. Турция и при девойките, и при младежите така явно здраво работят. Ами владее инициативата Тайсона. Нормално е да е оригинал Сабри, по-затворен. Започна да дигат темпото. Да, и втория рунд. Респектирания Сабри, нормално. Разбира се. Все пак той си изпълни задачата за спечели титлата на Европейското първенство. Да. И тук прави впечатление, обаче... Това е голям опит да обмениш сили с... Точно така, да. Даниел Асенов все пак. Сигурно ще му е полезен този сблъсък. Дори както се очертава да загуби, за европейско, за младежи и девойки, ако се върна, отново прави впечатление, че сме така много добри в леките категории, до към 60 и при едните и при другите. И оттам нагоре, като че ли няма боксери в средна и тежка категория, или поне не са предвидели нашите треньори да участват. Може би са преценили, че няма шанс, но и при младежи, и при девойки имахме финалисти само в първите няколко категории, което по традиция винаги сме имали добри боксери. Ами редно е по принцип всяка една категория да си имаме състезател, но явно федерацията да си решава кой да вземе. Да видим сега този втори рунд, дали Сабри малко ще активизира. Има така специфичен стил на боксиране Даниел Асенов. Обратно Боян беше доста по-демонстративен. То зависи от съперника, разбира се. Ими, аз поне си пожелавам поне да повтори успехите на Даниел и оригинал Сабри. Също няма да бъде малко. Както и ти каза, предполагам участието му такива гали, само може да му помогне да израсне. Да. Първата така по настойчива забележка за главата на Ергинал Себайтин Сабри. Но постепенно виждаме как Тайсън си го избутва така във ъгъла. Да, предпазлив е Ергинал Сабри и не смее да влиза в рискова. Това е европейски за младежи. Точно така, да. Тоест това момче е може би 17-18 годишен. Да, европейското беше до 18, не по-големи, така че мисля, че е 17. Да, Тайсона също има още доста хляб, бих казал, в него. Да. Със сигурност се надявам така да го видим на Олимпиадата в Токио и не само него, и Станимира Петрова. И още повече да се надявам за медаля. Ми да, се надявам поне те двамата да не донесат титла, колкото и трудно да става вече, тъй като ни на Олимпийски игри се задоволяваме и с последните години. Доста малко. Ето също върви постоянно напред. Сега тук пласира доста два силни удара. Ми опитва се, да, Ергинал Сабри да търси някакво противодействие. В защита дългоре се справя, но в нападение така е по-пасивен. Няма такава и тактиката на тренерския щаб. Като знае срещу кого се изправя. Край на втори рунд. Мисля, че по същия сценарий, както и първия.
Я мисля, че няма да има промяна и в третия рунд. Очертава се шеста поредна победа, не поредна, но шеста за лъвовете. Също само една на багатурите, явно уверително ще бъде успеха на лъвовете. Остава само още една среща. Този втори кръг на Национална боксова лига ФБЕТ. Пловдивската зала Строител. Малко по-активна очаквам да е публиката. Все пак това са двама европейски шампиони. Заслужават малко повече аплодисменти. Поне си мисля, че ако бях като в щаба на Ергинал Сабри, можех леко да поотворя играта малко, да се отпусне още. Но пък виждате как бавно и методично Тайсън си вкарва ударите. Контролира играта. Успокоен, уравновесен. Сега кратка почивка, след като гумата се изплъзна. Няма работа, рефера Павел Павлов. Лично аз очаквах по-атрактивен сблъсък с така шампионски, както го анонсираха организаторите. Според теб на какво се дължи това, че Ергинал Сабри е така много по-предпазлив и обран? Респектиран ли? Просто или мога да кажа, че Даниел Асенов не държи високо темпо. Все пак и опита се казва думата. Когато Ергинал се опитва да стига темпото и Тайсън, разбира се, че ще дигне темпото и ето виждаме в момента. Виждаме Тайсън как вече почва да да пуска. Беше досада, ето. Веднага реагира рефера Павел Павлов. Еми, Ергинал Сабри трябва да слуша сега отборяването до 8. Предполагам, че може да продължи. Въпросът е да получи още някой друг нокдаун. Тайсън в момента върклита здраво. И да. Явно момента решил да го довърши, може би. Да. Мислих, че се хлъзна или не. Това е всичко. Явно Павел Павлов, аз останах с впечатление, че Ергинал Сабри може да продължи мача. Така поне показваше, но изпрък гумата, но рефера реши да спре срещата. Ми да, отново може би, мислейки за здравето на млада надежда, 17-18 годишен, е напълно очаквано Даниел Асенов носи 6-та победа на лъвовете. Няма изненада и той си направи една хубава тренировка. Да чуем сега официалното решение. Ако ти беше на мястото на Сабри, били си е досъл в този момент, че рефери на срещата? Да, доста неприятно е. Не, вижда се, че има разлика, но все пак поне можеш до края да се... Да, точно това е, може би да. Но така се прецени серите и сега естествено лично президента на Българска федерация бокс Красимир Ински ще награди многократния европейски шампион Даниел Асенов. Заслужена шеста победа за лъвове срещу багатури. Аз ти го пожелавам на следващия кръг в Ямбол и ти да си така да се снимаш с Красимир Ински. Надявам се. И съответно пък очакваме тук студиото на Билан Би Екшен ТВ да почерпиш. Както подобаващо.
Да, прави чест на Краси Ински, че се опитва по всякакъв начин и той, и организаторите на Национална боксова лига ФБЕТ да поддържат, да има някакъв календар, така боксерите да са ангажирани преди и след големи първенства. Макар че предполагам, че може и още повече срещи за вас, колкото по-добре, имате да, турнири. Колкото повече, толкова по-добре. И сега вече предстои последната среща от този втори кръг, категория до 81 кг. Мариан Момчев, който поне според мен поизчезна последно време от боксовия ринг, срещу Виктор Николов. Домакинен Виктор Николов. Мариан Момчев, ако така не се лъжа, мисля, че от... се създаваше за Добруджа известно време. Той е от Добрич. Да. Многократен шампион. Опитен. Категорията в момента е 81, но той се състезаваше на 75 кг. Даже имаш ли така има... Да, имах късмета да играя с него. Доста опитен е. Виждаме го сега, Мария. За младежи беше станал световен шампион. Ето чуваме овациите, но вече без да споменаваме, ясно, че е съседател от Пловдив. Имаше впечатление от Виктор Николов или... Не, това момче един път не съм гледал срещите. Точно така, световен да. Синуши на 33 години от Добруджа Добрич. Мария Момчев. Я чуем и визитката на Николов. Ми доста по-малък игрови опит за Виктор Николов, но пък тук на крилете на вдъхновението пред домашна публика, бих казал, рефер ще бъде Красимир Нешев. Да видим дали опитният Мария Момчев. Който е по-нисък, виждаме така доста от съперника си. Виктор Николов, дали пък тук растовото превъзходство няма да се окаже така влияние. Ще видим следващите минути. Начало на първи рунд. Тази последна среща. Как започва само Момчев. Поне на първо четене прави разликата в тена. Мария Момчев като до момче близко до морето. Разбира се, да. Така мяма. Със сигурност, така бих казал, проучвателен първи рунд. Да. Да не се срещали друг път. Тя е сериозна категория, до 81. Но както и ти каза, Момчев е започнал по-леките категории. Също беше казал и за... Той се състезава, да. мога да кажа навсякъде. И на 75 кг, и на 81, и на 91 кг има срещи. Това добре ли е, ако сменеш така толкова чести категории? Ти зависи от... Поне за мен е странно. Може би от целта. Може пък да иска сега... да избегнеш съперник. Преди срещите беше ми споменал, че той даже не сваля за 81 кг, той беше 77 кг. Ми за сега добро темпо. Мария Момчев. О, страхотно много круша. Тук
успя да изненада Виктор Николов. И тръгнаха тук на здрава размяна, отвърна и състезателя на Пловдив. Така все пак да отбележим, че Момчев е също с обратен гард. Може и да затруднява, виждаме, че сменя. Позиция, докато... Приката, мисля, че са... Тук паче успя. Добре да го контрира. Още една хубава размяна. Събуди се публиката, благодарение на това, че имат местен любимец, но пък и Мария Момчев дава своя принос за... Предполагам и за тебе като боксер е по-хубаво така да има емоции в публиката, адреналин, доколкото така да е театрална обстановката е тиха. Вече сме към края на този първи рунд. Би ли дал предимство на някой от двамата или? За мен е Мария Момчев доста хубаво представяне направя. По-отпуснатия беше той. Да. По-чести удари поне за мен той по-сира. Сега виждам и дамско присъствие в лагера на Мария Момчев. Това е може би някой от женския ни отбор. Много така емоционална е Жоел Арате, кубинския селекционер на българския отбор. Интересно ще ми е да чуя българския, но както ти кажа, щом се разбирате добре. Видим се какво му е казал. Какво ще видим в действие от Мария Момчев, червения гъл и Виктор Николов. Преди тази последна среща припомням, че резултатът е 6-1 за лъвовете срещу багатурите, така че очертаващи разгром на лъвски отбор. Хановете почуват този кръг. Казахме вече, третия ще бъде през ноември в Ямбол. Предполагам, ханове срещу багатури. Повече се движи Момчев, определено. Да, доста активен Момчев. Доста хубаво отклони прави. Да, се спомня, че доста време беше смятан за една от големите надежди в родния бокс преди 10-на години, както чухте вече шампион за юноши световен. Но след това по една или по друга причина. Това завъртане сега е доста опасно. Но ето, че пак е на ринга. Тръпката. На 33. Сега обаче е много точно две попадения на Виктор Николов. Явно така публиката го надъхва. И той се поотпуска вече. И да, ако отбележим, че първият е за Момчев. Тук вече по изравнени силите дори би казал с леко предимство на Виктор Николов. Има доста обаче до края на двубоя на този втори рунд. Единствената въпрос е дали Момчев си е поразпределил правилно силите, тъй като до момента така доста сили... Доста е открит като да. Гард Момчев. Къде ще има и в третия рунд така да запази темпото, което е много добро. Постоянно пружинира и тогава. Ляфа прекът. Ето хубава размяна сега между двамата. Ето това е атракция. Събуди се публиката, да. Хубав матч правят двамата. И по-дълги ръце има Виктор Николов.
Сега чува и подкрепа от трибуните, която би трябвало да го амбицира още. Тръгва напред. Да, ето край на този втори рунд. Виждам колко важно за да имаш подкрепата на публиката. Последните секунди доста добре се разиграха. До момента може да кажем абсолютно равенство. И преди последния рунд, така да попитам Хюсеин Хюсеин за като цяло, така ако сравниш кръга в ТТВН и този в Пловдив, колкото и малко да си наблюдавал, като ниво, кой ти хареса повече, като емоция, като изобщо като цяло? Не знам, като цяло... Лично за те предполагам, че тези моменти я харесвам повече, тъй като... Суперродата беше доста добре, да. Но тук като цяло обстановката беше... бяха по-подготвени нещата. И всичко беше... добре организирано. В Ямбол очакваш ли така да също да има емоции? Боксирал ли се в зала Диана, предполагам, в Ямбол? Не съм се боксирал. Аз съм бил там на баскетбол, доста шумна местна публика има, предполагам, че има и доста местни боксери. Начало на този трети последния рунд от последната среща, 8-ма на Национална боксова лига ФБЕТ, втори кръг, Пловдивската зала Строител, която наблюдавате в ефира на B1B Action TV. Да видим сега дали Мариан Момчев ще изведе лъвовете до седми успех или пък Виктор Николов ще направи загубата малко по-почетна. Сега виждате представителя на Пловдив, много хубаво дясно силно круше, което по разклад е Момчев. Явно този рунд ще решава всичко. Мисля, че като че ли поизцеди силите си Момчев и до края може би очаквам да е Виктор Николов да е по-активния. Да, един от може би най-равностройните сблъсъци в тази вечерната програма. Оу, тук много опасна серия на представителя на Пловдив. Измъкна се ти пак Момчев, но... успя доста удари да пласира тук. Да, браво, аз завидно спортно дълголетие на Мариан Момчев. Вече и в третия рунд продължава да се движи, макар и не толкова бързо като в първия, но повтарям, че е на 33 години. Както казва Христо Стоичков, който го може, го може, макар и да... по-така вече не би казал пределна възраст, но... ми трудно ще бъде на съдиите да решат. А както и ти каза, аз съм съгласен, че първият рунд беше за Момчев. Втория бих казал за Виктор Николов, който продължава. Втория беше оспорван, но третия... с предимство за пловдивския боксер. Да, са домакин. Да. Те ни забравяме. Да, и публиката го подкрепля. Надявам се, че и това му дава сили, колкото и да е изморен и той. Но пък атакува непрекъснато, атакува и все по-често стига целта. И както се опасявах аз, че може би не е разпределил точно силите си. Боксера на Добрижа Добрич. По-активен е Виктор Николов, със сигурност можем да кажем тук в последните секунди, което според мен ще наклони везните. Както каза ти, все пак е представител на домакини. И сега последните 10 секунди, или Момчев ще отвърне. И да, не се пестят двамата. Край на този матч, последен. И мисля, че един от най-равностойните, така че със сигурност тук очаквам да няма единодушно. Съдийско решение. Ами аплодисменти би казал и за Мария Момчев и за Виктор Николов. Доста хубава среща направиха. Да, една от най-хубавите. 6 на 1 до момента за лъвове срещу Багатури. Да видим сега след това решение дали ще стане 7 на 1 или 6 на 2. Крайен резултат. Прогнозата ти? Прогнозата ми е... мисля, че ще дадат победа за домакина. Но да видим.
28 на 29. Доста оспорвано. Отново 28 на 29. 28 на 29. Наистина много оспорвана среща. Да, 3 на 0. Мисля, че и у дома и стените помагат. Виктор Николов донесе втората успеха на... Втория успех на Багатурите. Така крайен резултат от втория кръг на Национална боксова лига FBET. Пловдивската зала Строител, Лъвове 6, Багатури 2. Аз мисля, че сте останали доволни от тези 2 часа, които наблюдавахте. Най-интересното от тази боксова гала. Благодаря и на Хюсин Хюсин. Пожелавам успех следващите състезания и надявам се след третия кръг и след държавното отново да ни гостуваш тук. Надявам се да с чек и с много награди. Вие, уважаеми зрители на BOMB Action TV, като видите сега и награждаването, не пропускайте и останете с програмата на телевизия BOMB Action TV.